Чеченеца, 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 чеченеца. Чеченеца избек, лапай моя шпек. Докато баса блъска, чеченеца в земята ще ви тръска. Отдалечна мара, аз ухая, бълъка се чуди как да свържи двата края. По гръб ще пада, лошо ще пострада и се събужа той в ада. Затворен зад голяма преграда, в центъра седи на стол, пазен от най-жестокия дявол. Ударило го шок, 1000 вата ток. Моли се на Бог, че гледа вече вижда неговия некролог да му промени съдбата. Но вече си на дъното с главата в турбата, нагоре с краката и няма накъде. За тебе вече никой не го ебе. Всеки сам се е родил и сам ще умре.